Сега в момента е малко по-мъгливо и няма да мога да хвана на голямо разстояние да се види. Но от тук край пътя, това, което виждате с боклуците, знаем на картата, поне така се вижда, че продължава и навътре. Но заради мъглата няма да може да се види на голямо разстояние за какво става въпрос. Ще се опитам, поне докъдето стигна, да ви заснема, да видите. Гуми, пластмаса, всякакви отпадъци. Даже не знам как се вижда на карта в момента на видеото. Това тук са боклуци. Има и ето тук. Ще се опитам да стигна по-наблизо, за да се види за какво става въпрос. Понеже на пътя той е хълмист и не може да се види от другата страна на хълма, трябва да се слезе просто и да се разходи човек. Това там даже в далечината, няма да влизам по-навътре, че тук е кално в момента. Но да, там нататък се вижда един диван. И така.